да кажем, на нашите зрители и на любителите на тази порода? Разликата е сериозна и тя е най-вече в това, че едното е реалност, овчарското куче на България, произлизащо от българи, били те българи християни или българо-мохамедани, така наречените момаци, тъй като от тях идват голяма част от кучета, който го отрича, просто не би бил справедлив в такова твърдение. И това, че каракачанското куче, когато са дошли преди стотина години каракачаните на наша територия, е било само сиво, едноцветно, с задължителна опашка надолу, много по-дребно, описано, измерено от единствения му изследовател, който е доктор Тодор Гайтанджиев, лека му пръст. Аз имах честа и удоволствието да го познавам лично. Има няколко публикации с приложени снимки. Това са други кучета. Тоест, освен във вида си и в происхода си се различават. Разбира се, каракачаните идват от планината Пин, която е дял от Цепир, Гърция. И естествено там има друга популация, но номадите не са в състояние да възпроизведат един такъв породен тип, в която и да била порода, тъй като техните животни, домашни, общуват генетически с всички животни от районите, през които преминават. Нашите кучета са абсолютно проследени по произход. Ние също се борим да няма абсолютно никакви вливания на чужда кръв. Няма да го допуснем при нас. Много строго се бъде това нещо. И това, което е описано за нашето овчарското куче на България, отговаря на днешната визия на хората. Ние имаме такива стари публикации, пазим ги, когато трябва, ще ги покажем. За сега аз ги съхранявам при себе си. Българското овчарско куче, за разлика от каракачанското, е с опашка, която почти винаги се носи нагоре. Освен това, задължително присъства белия цвят и на белия фон са едрите тъмни петна или на тъмен фон са едри бели петна, контрастни. То варира като дължина на косама. Не бива да се изхвърлят от развъждане кучета, които са с по-къса космена покривка, защото закономерно е при кучета с по-къс косъм да е по-силно застъпена анатомията, с по-добра кинематика, с по-здрави кости и по-голяма мускулна маса. Всички стари овчари казват: голото куче ми спира вълка, това го знаем. Такива кучета има навсякъде, във всички центрове. Разбира се, кучета с по-дълъг косъм са по-красиви. Това не бива да се отрича и са по-ефектни. Няма нито едно име с каракачанско звучение. Такова име не открихме. Няма снимки на каракачанин с каракачанско куче. За сметка на това ние публикуваме непрекъснато и в календарите нашите, и в сайтовете. Безброй много снимки на българи овчари, дори много стари снимки от нашата армия, която е работила с тези кучета от преди 100 години. Понеже става си въпрос за изложбата в село Динката, доволни ли сте от изложбата там? Имахме много голяма посещаемост. Първо тя беше проведена на Стефанов ден, 27 декември, и ние мислихме, че заради студа, снега и това, че много хора, понеже Стоян и Стефан са ни от най-разпространените имена в България, малко хора ще дадат. Напротив, дойдоха страшно много хора. Аз съм им много благодарен. Значи имахме хора от София, много силно ихтиманско присъствие, много силно хасковско присъствие, пловдивско. Почти от цялата страна дойдоха, от всички центрове любители на нашата порода, показаха доста добри екземпляри.